Знаете ли, едно е да си говоря, да разказвам, но знам, че самите вие така имате правото, а и както повечето от нас хората, то не случайно е казано, око да види, ръка да пипне. Въпреки че и тук не се вслушваме в думите, които са написани в книгата на книгите, защото и там пише: повярвай в молитва и ще ти се даде. Нали така, не се казва първо ще ти се даде, пък чак тогава вярвай, но психологията на нас хората, тук включвам и себе си, разбира се, именно око да види, ръка да пипне. Така че сега ще ви покажа с резултат, който е съвсем скорошен. Така както обещах, Мария Георгиева Младенова, 76 години. Това са изследванията на моята майка. Само секунда да видите датата. 13.06.2025. Ще отдалеча малко, за да може да се информирате, че абсолютно всичко на моята майка на 76 години, без да приема никакви медикаменти, и е в норма. Единственото, което леко е завишено, това е холестерола, и ще ви разкажа поради каква причина, и то е съвсем леко завишен и ние ще го оправим. И тук е мястото да ви попитам: колко от вас са на 76 години и не приемат абсолютно никакви медикаменти? И децата пък, вас да попитам: колко от вашите родители са на 76 години и не приемат никакви медикаменти? Сега ще ви споделя нещо много важно. Парадоксът в цялото нещо е, че ние продуктите приемаме вече, става след това лято 8 години, аз и Илия, и дъщеря ни, защото тя на къде ще ходи, но майка ми, разбирате ли, не ми повярва една цяла година. До кога не ми повярва? Докато както повечето хора правят, както и аз самата, разбира се, съм ви разказвала, че достигнах до продуктите през зора, така че тя трябваше да влезне в болница с белодробна емболия, да се констатира, че тя до живот трябва да пие медикаменти за разреждане на кръвта, цял живот трябва да е с лекарство за високо кръвно. Тя така почна продуктите, всъщност, с увредено здравословно състояние. Та цяла година тя не ми повярва, докато недупето не дойде до ножа до кокала, дет се казва, или не знам, за огромно мое съжаление, за 8 години това, което се опитвам да направя е: защо бе хора, защо да се чака така, да се обърне каруцата, тогава пътища много, като можем доброволно и предварително да се погрижим за своето здраве и профилактика. И да, аз продължавам да твърдя, че на днешно време това е належащо, наложително. Ако, разбира се, не сме склонни да си вървим по пътя на болестите с цяла шепа хапчета. И да, тук някой ще ми каже: ама разбира се, че от значение, аз съм едно спокойно дете за моята майка, защото не, тя няма да живее вечно, защото думите винаги са такива: ама тя като пие добавки вечно. Ама дайте да сме си искрени. Начина, по който ще им минават дните и какво ще подсигурява на децата си спокойствие, защото е здрава, или ще бъде в болести, в тегоба, и съответно какво се случва с нас децата? Че тя ляга на плещите на собствените си деца. Тъй, че майка ми на 76 години, показах вече, към днешна дата тя не пие абсолютно никакви медикаменти. Просто не се налага. И нещото, което да не забравя е: знаете ли защо е леко завишен холестерола? Просто подценява тези вълшебни капчици омега-369. Те балансират нивата на холестерола, но тя казва: не са ми вкусни. Ще ви кажа: 20 масла от 20 студено пресовани ядки семена и масла от билки и микроводорасли. И понеже има масло от черен кимион, стават и за деца, извинявайте, и понеже има масло от черен кимион, но той има специфичен аромат, разбирате ли, не са и вкусни, и затова не ги приема, ама сега ще почне и тях да приема. Така че за всеки така осъзнат и решил да върви по пътя на здравето, а не на болестите, с цяла шепа хапчета, погрижете се и за родителите си, се ще ви повярват. Долу в коментар ще дам линк, който ви дава две възможности: да инвестирате своето здраве на клиентска цена или с 30% отстъпка. Избора остава във вашите ръце, но бъдете здрави и знайте, че здравето е лична отговорност. И не е без значение как ще преминават дните ви в здраве,
в енергия или в болести